Здравейте, вие гледате Лице в лице. Първите ми гости днес са Андрей Ковачев, здравейте, евродепутат в Европейската народна партия, иначе представлява ГЕРБ в Европейската народна партия. Здравейте, и Ангел Джамбаски от партията на европейските консерватори. Добре дошли. Добре заварили. Поканих ви, защото безпрецедентно българските евродепутати се обединихте срещу намерението на Европа да разселва бежанците на квотен принцип. Нали така? Защо сте против, доктор Ковачев? Кажете. Вижте, това не е само българските евродепутати, и много страни членки, както България, разбира се, Франция и Германия, не приемат така предложеният от комисията принцип за разпределение, а освен това страни, които са, бих казал, фронтови страни, които сме външна граница на Европейския съюз, като България, не би трябвало по този начин да бъдем третирани и от нас да се очаква допълнително от други страни да приемаме бежанци. Да, не ни стигат тези, които така или иначе на хубаво. Това, което, разбира се, смятаме, че солидарността е двупосочна улица. Ние сме също солидарни спрямо нашите възможности. Правиме максималното, каквото е възможно в момента да правиме. Получаваме европейската солидарност. Преди една седмица получихме и помощ от фонда за спешна помощ с 4,1 милиона евро. За бежанците, за бежанците точно така. Държавната агенция за бежанците получи тази помощ, която трябва да бъде използвана за подобряване на условията на живот на бежанците и, разбира се, за по-бързата процедура по това дали те ще получат статут, дали няма да получат и каква ще бъде тяхната по-нататъчна съдба. Има следващата седмица съвет по вътрешни работи в Брюксел, където отново проблема с предложението за квотите ще бъде разгледан. И пак казвам, не е само България страната, която не харесва и не желае по този начин да бъде разпределението, а и големи страни, като Германия и Франция, също изявиха своето нежелание. А сега, господин Джамбаски, четох някъде, че вие сте казали, ако трябва ще си затворим границата и няма да се случи това. Сега това е ваше лично мнение, предполагам. Не представлява мнението на управляващите или на правителството. Така е, изразено е моето лично мнение, но аз възразих още в деня, в следващия ден, от който стане известно това намерение на комисията. И искам да кажа много ясно, това намерение, това предложение е напълно несправедливо и несолидарно. Ма защо е несправедливо? Ми ще ви кажа защо с цифри. Защото за миналата година, 2014 година, българската държава е дала статут на бежанци 2,5 пъти повече от държавата Гърция и 2,7 пъти повече от държавата Италия на 1 милион души свое население. Това означава, че това е не сме дали... Това е като съотношение, а не като абсолютен брой. Да, разбира се, защото все пак България е 7 милиона, Италия е 60 милиона. Няма как да ги сравняваме по този показател. Но ние сме държавата, която е дала най-много бежански статути и статути хуманитарни за миналата година. България е държавата с най-нисък вътрешен, брутен вътрешен продукт и на глава от населението, и още в Европейския съюз. А пък предложения от Европейската комисия метод за разпределяне на тежестта е основан точно на тези въпроси. Какъв е стандарта на живот и брутния вътрешен продукт и каква е миграционната тежест. Но когато говорим за преразпределение, ще ви кажа още нещо важно, срещу което също възразявам категорично. Твърди се, че става дума за бежанци, но в цифрата хора, които хипотетично комисията предлага България да вземе, те са още 788, има повече от 200 човека, които не са бежанци. Те са нелегални мигранти и се намират в лагери, хуманитарни лагери на Върховния комисариат на ООН и те дори не са на европейския континент. Тоест, освен че ни предлагат от Африка. От Африка, директно. Даже хора, които не са минали нелегално границите, не се намират в Италия и в Гърция. Затова възразявам, защото това е категоричен двоен стандарт. България е държавата, която понася една от най-големите тежести на тази огромна катастрофа в европейския континент. И ако ги гледаме така наречените гранични или южния фланг или фронтови държави, Испания, Италия, Гърция и България, ние понасяме в момента и най-голямата тежест, а тук стои и една хипотеза, която никой още не е обърнал внимание. Аз не знам защо, говорим го. Казваме, казвайте, ето да и обърнем внимание. Ами обръщаме внимание в момента какво се случва. Има операция в Средиземно море, която да се опитва да препятства трафикантите на хора от Либийското крайбрежие. В момента тази вълна се пренасочва към Черно море. И ако не бъдат взети мерки превантивно, предварително, да бъде възпрепятствано влизането на такива плавателни съдове с толкова много хора в нещастие, разбира се, но не по тяхна вина в Черно море, ще бъдем свидетели на същите и на по-големи трагедии. Вече има заловени кораби в български териториални кораби, условно казвам, това са едни корита пробити. Да. И в наши териториални води, и вече има такива, които успяват да ни заобиколят и да стигнат до Румъния. Така, че, вече да, по Черно море. Черно море от Турция. Тук, между другото, ролята на Турция е изключително
изключително опасна, изключително... Опасна? Разбира се. Защото Турция организира и подпомага част от тези потоци. Категорично тук колегата може би не е съгласен с мен, но да се завърша мисълта. Няма начин толкова хора да минат през Турция, която е една от най-полицейските държави в света, сигурно, без да бъдат организирани от турската държава. Видимо от термовизите и от наблюдателните постове на нашите гранични патрули, как се приближават камиони, как автобуси стоварват хората и те биват насочени към нашата зелена граница. Не може кораб да тръгне от турски териториални води без знанието на турската администрация и турската власт. Това е част от турската политика, срещу която аз също остро възразявам. И за това казваме, че предложението на комисията не е справедливо и настояваме, и тук настояхме и към българското правителство, имаше декларация в нашето Народно събрание, това предложение да не бъде прието, както направиха не само Франция и Германия, така направи Великобритания. Еднозначно каза, не ни интересува тази тема, оправите се. Виктор Орбан каза категорично не ни интересува. Варшава, какво казва Варшава? Това, нека да бъде доброволно. Великобритания иска да излезне, да направи референдум за излизане от Европейския съюз. Не може да ми се дава Великобритания като пример за солидарност. Полша, Германия, Франция, никой не иска. В един солидарен Европейски съюз. Да намерим едно такова решение, солидарността е двупосочна улица, което да бъде отговарящо на нашата ситуация. Правилно казахте, с брутния вътрешен продукт, с нашия капацитет, който имаме за който приемане. Нямаме на практика. Или който имаме, все пак имаме някакъв, било той е минимален, той е на 70 или 77% запълнен, според Държавната агенция за бежанците. Затова получаваме и солидарна помощ, 4,1 милиона. Преди малко казахме това нещо от Европейския съюз за подпомагане на хората, които са в нужда и за подпомагане на административния капацитет на България по този въпрос. Що се отнася за Турция? Турция е изключително важен партньор за Европейския съюз. Вие не сте ли съгласни, че тя съзнателно пропуска? Преди две години имаше огромен проблем на гръцката граница, на Марица Нестос, където Frontex трябваше да се намеси, защото наистина трафиканти по всяка вероятност подпомагани също така и от определени среди в турската администрация, пренасяха хора или ги оставяха на границата да преплуват Марица в гръцката територия и на ден отиваха стотици бежанци нерегламентирано на територията на Европейския съюз. Това се спря с намесата на Европейския съюз и на Frontex. Сега на територията на Турция има над 2 милиона, някои казват и 3 милиона, така наречени бежанци от Сирия, от Ирак, от всякъде, те, които страдащи те не идват от много хубаво, идват от голямото страдание, което причинява и Ислямска държава, и разрушенията и смъртта, което се сее в арабския свят. Какво да се случи с тези хора? Затова и Европейския съюз е най-големият донор на хуманитарна помощ в света и помощ за развитие. Но ние тази помощ, хуманитарна помощ, която даваме, не можем или не успяваме поради това, че сме разединени, да я превърнем и в нашето политическо оръжие или инструмент за натиск, за намиране на едно решение на тези конфликти. Да, има ли изход изобщо от... Никой не иска да изпрати... войска. Има изход и то е военна операция, която трябва обаче, да се проведе няма кой, в Африка. Няма кой, за сега няма политическа воля, освен за военновъздушни... Европейския съюз не е военна организация. Европейския парламент също така не може да взима решение за военна намеса. Това е в ООН и в Съвета за сигурност. Там има страни, които са готови веднага да наложат вето. Кой ще наложи вето, според вас? До сега, още в зародиша на конфликта, когато можеше това да се спре, бяха Китай и Русия. Наложиха вето за една военна операция срещу... Това е като отмъщение за Либия, задето тя сега не може да опази бреговете. И те правилно казват либийците. Преди ви пазаха, сега не можем точно да ви пазим. И Кадафи казваше, дръжте ме мен, защото за да ви пазя след от бежанци, мен е хаоса. Същото е с Ирак. И така се и случи след него. Същото е хаос. С други бивши авторитарни режими, да, като този в Египет, Бен Али и така нататък. Както се казва, с нашите камъни по нашите глава. Само да напомним обаче... Мнение. Не. По много Защо от тези въпроси с господин Ковачев, но мнението е продиктовано от общото ни гледаща върху националния интерес. Само да напомня обаче, Кадафи
В кои столици се мотаеше с шатрите и с камилите и на кого Париж носеше пари? Мутаеше, но Фрими това... Париж, нали така? Така беше. Носеше им турбетата с парите и тогава беше това приятел. Не знам, но с шатрите го помня това, насред Париж. И това излезна, и купени футболни отбори, банки и така нататък. Така че има една ред европейски, има ред европейски държави, които искат или по-скоро се правят, че не са яли мед и сега в момента бягат от жилото. Само че факт е, че те имат своята отговорност, особено Италия в Либия, особено Франция също така. Но защо няма военна операция? Ами защото Европейския съюз няма въоръжени сили. И защото в момента в системата на НАТО повече от 76,8% от средствата и отговорността и воденето, лидирането на определени военни операции са единствено по възможностите на Съединените американски щати. И по тази причина Европейският съюз, не Европейския парламент, Европейския съюз и Европейската комисия не могат да дадат адекватен отговор и никой не желае да поеме тази отговорност. Това е бесилие на Европа тогава. Защото, това е бесилие на Европа. Ще ви кажа следното нещо. След 50-70 години мир в Европа, много европейски граждани и политици решиха, че мира е даденост и се случва зверства някъде другаде. Забележете лицемерието. Когато се случва нещо в Париж, всички са причастни с това нещо. Но когато същите тези хора влезат в един университет в Африка и застрелят 200 християни в главата, никой не прави шествия и никой, нали, изразява се някакво съчувствие, но ефектът е съвсем различен. От вчера имате снимки, при които бойци на Ислямска държава обезглавяват деца в училища, защото са християни. Видяхте ли голямата световна солидарност и възмущение? Този двоен стандарт играе много лоша шега на хората, които живеят на Стария континент. След 89-та година, след разпада на Варшавския договор, огромна част от правителствата на западните държави съкратиха рязко военните бюджети и ги насочиха социалните дейности да си купуват социален мир. И нямат въоръжени сили. Има и следния въпрос, следния проблем. И той се обсъжда дори в Комисията по отбрана и сигурност, на която аз съм член също. А там много се говори защо младежите в Европа не са мотивирани идеологически да участват в въоръжените сили на своите държави. Всъщност те са мотивирани. Иронията на съдбата е, че те са мотивирани да участват на страната на Ислямска държава. Защото имате 3000 човека, имате 3000 британски младежи, които се сражават на територията на Сирия, на Ислямска държава. По-голямата най-големия, част от тези происход, точно така, мусулмански происход. Най-големия център за набиране на джихадисти се намира в Кардиф, Уелс. Не в Пакистан, не в Исламабад, не в Джалалабад, а се намира в Кардиф, Уелс. И тук има обаче една голяма опасност за нас. Имате балкански батальон. Балкански батальон, който е съставен от граждани на Косово, граждани на Черна гора, граждани на Западна Македония, за съжаление. Джихадисти? Ами да, със сигурност не са буфосинхронисти, джихадисти са, да. Те воюват за Ислямска държава. И тези хора съвсем наскоро изявиха и така направиха призив към гражданите своите държави да почват войната и на тази територия. Аз се радвам, че господин Джамбазки... Тук не трябва ясно позициониране къде сме. Там има едно чисто зло. Това, което казва господин Джамбазки, и това е идеята на федералистите за една европейска армия. Се радвам, че той го казва, защото не, аз казвам причината. Не е познат, нали, като много проевропейски федералист, но... Не съм казвам каква е причината. Това е от 50-те години на миналия век една идея в Европа за обединяване на нашите отбранителни капацитети и се вижда, че предизвикателствата пред нас са много, че не можем само да разчитаме да искаме Съединените щати да ни спасат и да дойдат те с техните войници да се бият, а и Европейския съюз трябва да покаже, и европейските страни трябва да покаже също съпричастност и да обединим нашите отбранителни капацитети. Тревожна ли Европа от това, което се случва? Вие сте в парламент, усещате ли тревога? Да, имаме огромни проблеми и на юг, и на изток с случващото се в Украина. И на юг случващото се в арабския свят. Изключително в тежка ситуация се намира Европа от гледна точка на сигурността, от гледна точка, разбира се, на икономиката, дали ще проработи плана Юнкер, какво се случва с работните места, дали сме конкурентно способни с трансатлантическото споразумение за търговия, което би трябвало да подобри климата и в Европа. Ние може да бъдем горди на нашия континент, защото Европа, въпреки малкия брой на население спрямо планетата, има 25% от световната търговия. Нашия брутен национален доход, общият, е по-голям от този на Съединените щати. Така че имаме всички основания като континент, като Европа, да сме горди, обаче имаме основания за огромни притеснения, как да запазим тази позиция в конкуриращия се свят, да инвестираме в качествени услуги и продукти, иновации, развойна дейност и не на последно място в нашата сигурност и в това какво правиме с тези хора, които искат
Европа е като притегателен център. Защо е притегателна? Защото има демокрация. Демокрацията е притегателен център. Там, където има война, там, където има... Да. Защото има социални помощи, ако питате... То е свързано с демокрацията. Не ги води толкова демокрацията, колкото социалната помощ. Аз съм убеден, че демокрацията... Няма социални помощи там, където няма демокрация. Големия проблем всъщност къде е? Една огромна част от населението на африканския континент. Изобщо не интересува демокрацията. Мен ако питате, обобщавам, винаги е грешно обобщението, но смятам, че така. Това е моето убеждение. Така е, сигурно някой се интересува. Да, сигурно иска да дойде да може да говори в Хайд Парк спокойно, но по-скоро иска да отиде в бюрото по труда, бюрото по социални помощи да вземе някой лев евро в случая. Това, което ме притеснява, и пак казвам, аз не вярвам в европейска армия, това някак да случи. Това, което трябва да случи, ние да имаме собствени отбранителни способности, ние да имаме собствена национална сигурност и национална армия, която да е годна да пази териториалната цел и независимостта на България. И ако продължава тази линия на несолидарност и нежелание да бъде поемана солидарно тежестта на миграционната вълна, защото ние, аз казвам следното нещо. Так, вие какво предлагате? Да няма квота не за България? Категорично не, че да няма квота. Ние предлагаме да вземат една част от хората, които се намират на наша територия и да им дадат по-добър шанс да живеят някъде другаде, защото не можем да си позволим да ги издържаме. И другото, което предлагаме, ако не се случи, улица. Категорично, в момента ние сме, само че ние сме на дъното и в момента само оказваме. 14,7 милиарда лева, които нетно сме получили от Европейския съюз. Това е страхотно. Лошото е, че имаме много нелегални мигранти на територията на България. Независимо от свободата на движение, независимо от всичките други ценности, които имаме. Съгласен съм. Само че имаме напрежение. Ползите, които има имаме напрежение. Европейския съюз. Да, не само обяснете, каква е позицията, какво искаме ние сега, какво иска българското правителство? Това, което да разглеждане. Не да няма квоти. Може да има квоти, но България е външна граница. Аз не желая да взимаме повече хора. Настоявам да взимат хора от България. Ако това не се случи, твърдя, че не трябва да даваме повече статут и казвам го ясно и просто. Сега България не може да каже няма да участва солидарно. Каквото можем в нашите възможности. Ама ние не виждаме солидарност на среща от това предложение. Това предложение няма солидарност. Тук що казахме, че 4,1 милиона ние получихме вече. Получихме десетки хиляди нелегални мигранти. А какво ще ни плаща да ставаме сива зона? Ще ни дават пари да ги държиме тук. Не благодаря. Господин Джамбазки, 10 хиляди не са все пак. Нека да не правим... Ами поне 22 хиляди са от началото, от началото на кризата. Повече от 22 хиляди. И никой не може да ви каже, между другото, никой не може да ви каже колко нелегални мигранти са минали зелената граница, без да ги хване Министерството на вътрешните работи и гранична полиция. Никой не може да каже по-нещо. Транзитно голяма част от тях отиват през Босилеград. Остро, да знам. Но остро възразявам и ние да се превръщаме в буферна зона и да ни дават преди да ги държим Германия. Тук. Нека си го търсят Германия, не възразявам. Тоест, никакво... Ние трябва да бъдем солидарни и да искаме солидарност към... Не, ние искаме просто това, което ни е възможно, ще направиме, но не и повече. Това, което не е възможно, базирано според мен е невъзможно да приеме повече хора. На тези 3500 човека да ни ги връщат в България. Това ли искаме? Но категорично как? Кои са тези 3500? Тези, за които се предполага, че по квотен принцип трябва не, да не, да не. По квотен принцип трябва да са 788, но имате заплаха от всеки, който е регистриран в България, да бъде върнат, ако бъде хванат в Германия. И наскоро Федералната република каза, че има големи проблеми, ще се налага да връща хора по споразумението. Това не е много хубаво с тези цифри, споразумението, които в момента разпространяваме. Това беше информация от явни източници, не съм си измислил аз. Споразумението от Дъблин, така нареченото Дъблин 2, то е писано от 90-те години. И няма нищо общо сегашната ситуация. Възразявам България да става буферна зона. Възразявам южния фланг на Европа да бъде буферна зона, която да сдържа беженския и миграционния натиск, защото не само беженски, пак казвам. Много хора търсят социалните облаги, а не толкова бягство от нещо. Или ще има солидарност от Финландия до капитан Андреево. Или затваряме границата, естествено. Трябва да има солидарност. Това възможно ли? Радикално, но възможно ли? Това са икономически имигранти. Има една голяма разлика. Икономически имигрант, не говорим за тях. Ние говорим за хора, които бягат от това, че ще им отрежат главите. За това не споря. Но в тези, които ни ги предлагат, има 200 човека, които са икономически имигранти. И как ще ги задържат? Аз не знам дали са... Погледнете продължението на комисията. За това и българското правителство е срещу това предложение на комисията. Ще има следваща седмица нов дебат. Имаме един от мисли. Нека да видим как ще излезне, какво ще е новото предложение. България е гранична. Няма как да ни прескочат. Ние да искаме и да не искаме да казваме, че не искаме да бъдем буферна зона. Не, ние казваме, че ние сме си. Сме... Да, няма не казваме следното нещо. Това е не е възможно да затворим границите, колкото защо е емоционално. Да не е ами, не знам какво значи затваряне на границите. Аз не разбирам. Затвориме на
Ето, ще ви кажа какво означава. Примерът, който даде, колегата Ковач. Когато Турция прехвърляше по 150 човека, 150 през места оттатък в Гърция, Гърция какво... Прощавайте, аз какво казах? Места ли? Марица, да. През Марица прехвърляше стотици хора на ден, те стигнаха половин милион. И 1 милион в Гърция. Какво направи Гърция? Построи си гранично съоръжение, плътно си затвори границата и намаля този беженски натиск. Ами да, и ние това искаме. Искаме да се затвори тази граница. Дали сме мандат на това правителство? Настояваме да се построи защитното съоръжение. Добре, ми не остана време да говорите другите две важни теми, но вие отново ще рисуваме. Това нямаме различие по този въпрос. Единственото нещо е, че ние не трябва да, според мен, да излъчваме, че България нищо не иска да прави, което Европа иска да направи. Искаме солидарност. Искаме солидарност и тя е двупосочна улица. Ние каквото можем ще направим и което не можем, очакваме солидарно Европа да ни помогне. И за санкциите срещу Русия и другите важни теми ще ви поканя скоро, когато пак сте в България. Просто беженците ми се стори, че е важно и затова оставих изцяло разговора. Благодаря за този разговор.